И какво става, хора? Ще в един нов епизод на Истина или предизвикателство, част 5, ако не се лъжа. Да, това е част 5, хора, с Антонио, не този път с Спавката. Повечето истини предизвикателство, даже всички са били с Спавката буквално, но този път ще сме с Антонио. Тъй, че това ще е един от най-епичните епизоди, повярвайте ми. Измислили сме много и предизвикателства за това предизвикателство. Дали искам предизвикателство? Ама да, аз съм нуждай предизвикателство. Добре, значи, като за начало, сега ще предхождаме като за край на видеото. Искаме там на терасата, цела дружба да те чуе как казваш, че си... просто да изкръщиш, така да изкръщиш с всичка сила. Какво да изкръще така буквата А с всичка сила, ама с всичка сила. Станахме. Айде да отвори прозореца и давай. По-силно е, какво беше това? Не знам, майда. Дано никой не го е видял, защото просто ще не мисля за някакви пълните идиоти тук, някакви нормалници. Добре, дай са стихи. Истина или предизвикателство? Предизвикателство! Аз няма да правя така, както ти казваш, най-лошото да го ставам за накрая, аз почвам директно с него. Накрая да ти олекне. То те видеото няма го изгледат до края на видеото, то накрая ще са тъпите, само ще остана. Силни. Добре, начин ще ги размешам. Искам, той има котка. Искам да отидеш и да цунеш котката ти в устните. Чай, котките имат ли устни? Имат устата, добре, айде устата. 3 секунда. Добре, значи, пичове, понеже котките пренасят доста болести, затова малко премислихме и няма да я целувам тук, нали, просто по главата, както повечето хора правят. Горчиво! Горчиво! Ами, той умря. Това истина е предизвикателство. Истина! Истина е, че когато си бил болен, си ходил на училище. Ама когато си бил така болен да ти е лошо, да те боли главата, буквално да не можеш да ходиш. Да. Аз бил ли съм тогава? Не знам. Ама не, наистина, аз тогава ми беше толкова лошо, че бях някаква така. И беше последен час, трябваше да тръгвам и аз съм. Да, мисля, че си го спомням моя път. Аз викам, по-бързо няма да чакам, идиот такъв и той точно трябва. И после аз отидох и така му направих му леко така. Добре, истина ли... Всъщност ти си дай питане мен. Истина или предизвикателство? Истина и мен. Истина... Чекай малко. Истина ли е, че си бил приятел с Ивелин? Пичове, в смисъл отчасти да. Ама това, в смисъл, вие не го познавате. Това е един мой съученик, който... В смисъл, не че сега не го правим, обаче сега просто по-малко, обаче преди беше доста такъв... Държеше се като обратен, снимаше някакви TikTok танци, беше много... Беше много по-неприятен човек, докато сега е много по-нормален, смисъл държи се по-яко към останалите, което наистина респект, ако той гледа това видео, наистина са респект, че си се променил. В смисъл, и сега си малко така, обаче има голяма промяна, което мене ме кефи. Да, горе-долу говорили сме си някакво такова и сме били нещо като... В смисъл, чак приятели няма, но сме си говорили за някакви неща и сме си имали някакви по-добри отношения. Добре, дай са истина и предизвикателство. Истина. Истина е, че си рейджал толкова много, като си играл на някаква игра, че си хвърлил телефона и той се е щупил. Правил съм го с таблет обаче. А, Буквално играх, май мисля, че на Brawl Stars. Загубих към 200 купи
Фанах таблета, ударих го в коленото и така бам. И после така за сила го изпрасках в стената и само тия работи и има така една черта. И това не е чак толкова много, но все пак да. Добре, да питай ме. Истина или предизвикателство? Предизвикателство. Предизвиквам те. Слушай ме са. Ти да не знаеш, че сме приятели. Сега мога да си го изкарам това на тебе. Така че предизвикателството си е да дойдеш ей тук по-в-център, ела тук по-в-център. Аз отгоре ще ти ударя с главница в главата. Ала, колко силно е, някакво много силно. Абе, само ще припаднеш. Едно! Две! Три! Бега! И почвам да бегам, бате! О, чакай! И почвам да бегам, бате! Ще има мауспад. Има още един мауспад, джойстика от конзолата. Клавиатура, която е малко стара, ма баща ми ще я смени. Мишката. Колонки. Още една мишка, това е за един лаптоп. Това тук е за звука, смисъл това е за баса, а това е за силата на звука за колонките. Както може да видите, вече има и камера тук. Ето може така да се видите. Както може да видите, ето и може когато ми идвам на гости да снимаме видеа как играем на Майнкрафт. Да, може да правим и Майнкрафт, седаме вече и на Roblox също да играем и да правим някакви такива много интересни. Да. Добре, дай са. Истина или предизвикателство? Айде, че ти малко е ти казах два пъти и си е предизвикателство. Добре, значи след това колкото да е гадно, толкова няма да е толкова гадно, защото ще може буквално да си измие ръцете. Ало, не. Това не започва да идвай с мене в кенефа. Не знаем какво сме измислили. Това беше много със, не дейте да го... Не дейте да го връща, беше много със. Така. Тука ли? Да. Сега ти ела там и те предизвикам е така с пръсти да направиш вътре в кенефа. Първо ще направя така. Да, вижте, че няма нищо вътре. Безопасно се на първо място. Но става и така само да го потопа. Да, ето това. Вики, я снимай. Така мие си пръста. Ока. Да, докато Антония си мие пръста, аз сега ще отида тук. Ще поставя камерата. И ще се оплъне така краката малко. Истина или предизвикателство? Айде. Това ще е, може би, предпоследния рунд, тъй че предизвикателство. Предизвикателството ти е... Сети сега. С още едно второ и после ти мен две. Добре. Така. Значи сега просто той ме предизвиква втори път, хора. Предизвикателството ти е... Виждаш ето тази земя. Да. Искам от тук, от 3 опита, имаш от 3 опита да направиш салто и да застанеш някак си на крака. На леглото и тук. Мисля, не от леглото да скачаш долу, а отдолу да скачаш към леглото. И ако не успееш... Да. Или пък откъдето ти е по-удобно и ако не успееш... Я стой малко. Ако не един приятел ми успееш... звъни. Така, Ники, сега стигнахме до там, че малко бяхме прекъснати. Стигнахме до там, че нали той трябва да направи салото. Един приятел ми звъна просто с който... Аз ще оставя телефона по принцип е така на масата, да мога да гледате какво става. Ако не успее да го направи от 3 пъти, ще го целя ей с този нърв, един път ей така отпреде и един път с гръб. Мене миналия път павката ме оцели буквално в газа. Чайте се. Я това го вдигни нагоре. Аз стоя и тук и ще гледам. Отзад и ещек. Аз стоя и тук отзад и ще гледам. А може ли сърце да се подпа? Не, Яне. Как с крака, бе? Айде сърце, може. Чай, стой малко, това е така. Така.
иска да опита втори път, начин директно да минаваме към стрелянето. Пичове, оцелих нещо, имаше нещо твърдо на дивана. Леле, това как боли. Ще се върнем след оправянето на безопасността. Така, готови сме, направим това. Ела сега да го направим в твоята стая. Или не, тук в коридорчето. Ето много обичате да снимате спавката. Така, това докъде ли може да се разширява? Нека да видим. Колкото може. Печо, аз съм рип. Така. Аз ще приклекна по принцип. Оставяме поставката. Ей тук, отиде в другата страна. Как първо е така отпреди? Прекрий си долните части, по-добре, че мога да нацеля. Така, пичове, столнов наистина боли. Така че нека да причелим. Аз ще ви казвам къде ще цела. В корема. Така. Готови сме. След да се включим и лазерния мерник, ако може от тук да го снайпнем. Да. Вай. Да падаш детър в кръка. В главата. Така. Ники, готов ли си? Посещи къде е лазерния мерник. Къде е лазерния мерник? Давай, бе. Не, това не заболячах толкова, аз смисъл. Аз много те вижда втори. Духа съм. Няма да има втори път. Добре. Добре, наши хора. Мисля това да възклипа между другото. Айде. Тъжна новина, че свършва, обаче стана малко прекалено дълго. Да. Бай! Да. Та хора, може да се абонирате за канала. Моя? Моля ви се, абонирайте за канала, на него ще му остава линк за неговия канал долу в описанието. Чукнете камбанката, така силно ударете един кълше. Иначе ще дойде и ще ви застрелям аз. Да, това боли много. Обаче е тук долу. Да. И с камбанката, моля ви се, за да ви праща известик, като кача някакво ново видео. И оставете по един лайк на това видео и не забравяйте да пишете коментар, да ми дадете още някакви идеи за видеа или какви игри да игра на компа. Надявам се да ви изкефят и останете видеа. Тъй, че оставете по един лайк, абонирайте за канал с камбанката и това ще от мен, хора. Чао и до нови срещи!